увеличени до размера на средната работна заплата в страната. Уважаеми съмишленици, средната работна заплата в България е 890 лева. Библиотекарите получават между 400 и 450. Стига с цитирането на средна работна заплата. Не е без значение, че един живее с 2000, а друг с 450. И за това сме гневни. За това сме тук в този момент. Второто искане. Повече средства за книги, компютри, скенери, сървъри, софтуер и друга техника. Младите хора на България, които пълнат библиотеките, заслужават съвсем друго отношение. Трето. По-добри условия за четене и ползване на информационните услуги на библиотеката. Промяна на статута на Столична библиотека и на принципите на финансиране на библиотеката на София, която е най-големия културен институт на територията на София и не може да бъде приравнявана с останалите библиотеки в страната, които имат много по-малък фонд и много по-малко читатели. Позволете ми, понеже трябва да се вместим в обедната си почивка, да дам думата на професор Михаил Неделчев, човекът, на който Столична библиотека дължи много през годините. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, социален дебилизъм е да се мисли, че труда на библиотекарите не дава, че няма принадена стойност, че от него не се печели. До момента, за който управляващите в България мислят по този начин, ние не само трябва да бъдем гневни, но непрекъснато да им повтаряме, че именно от труда на хората, на духа, на работниците в музеите, на библиотекарите и прочее се печели най-много, така е навсякъде по света. Вчера ние разбрахме, че някакъв бандит с бяла якичка, който бил получил 8 милиона за консултации за отдавна прекратения проект за АЕЦ Белене, бил оправдан, така да се каже, тихомълком. 8 милиона лева. А представите ли се, ето това, кой? Колко милиона лева отидоха, които можеха да дойдат за културата, можеха да дойдат за библиотеките, можеха да дойдат това, което се случи с КТБ и това, което се случва ежедневно. Хайде да бъдем дневни непрекъснато и да им повтаряме на нашите управници, че от културата се печели много повече, отколкото от техните бизнес идиотщини. Искам да поканя Захари Карабашлиев, който също е сред нас, да каже две думи. Здравейте, не съм готов да говоря, но съм тук да подкрепя всеки един от вас. Бъдете гневни. Време е да се говори за пари. Това го говоря много давна, поне от година и пълно откакто съм в България. Така че не се срамувайте. Миналата година бях в около 50 и няколко български библиотеки и читалища. Тази сутрин ми зададоха въпроса по Национално радио. Само това ли е, тези силови методи ли са единствените, с които могат да се постигат резултати? И аз им казах, че тази общност, която срещнах в обиколките си в България, е възможно най-малко силовата групировка. Хайде обаче наистина да се вдигнем малко повече, бъдете по-гневни, не се срамувайте да сте гневни, да не се срамуваме да сме гневни и да искаме това, което заслужаваме, един достоен, по-достоен живот. Така че оставам с вас, ще бъда тук колкото е необходимо. Ако искате, ще четем, макар че това не знам дали помага. По-скоро и моменти, в които книгите могат да се използват и по друг начин. С вас съм, оставам с вас. Преди да обявим микрофона е ваш, имаше такова предаване. За всеки, който желае да прочете нещо и да подкрепи каузата на библиотекарите, музейните работници, галеристите, искам да дам думата на господин Георги Константинов.
подкрепям този протест, защото съдбата на българската книга е в ръцете на тези хора, които отдават своя ден, своя живот за тази книга, която осветява душите на хората и не случайно беше казано, че културата, че изкуството е част от възхода на една страна. Не само бизнеса, за който стана дума, не само различните технически планове ще решат съдбата на родината ни, а обичта към българската книга, нейното уважение и към хората, които я пазят и които я подаряват на хората да четат, ще реши проблема с нашето развитие. А сега в случая нека си кажем, че книгата, библиотечното дело е едва ли не девета дупка на кавала. Даже кавала изобщо няма, ако мислите, че в някои случаи. Защото все повече стават неграмотните хора, все повече хора върват с тъмни погледи, забили носове в земята, в това трудно, наистина трудно, прагматично и какво ли не още време. Защото бездуховно време, наистина, бездуховно време. Неотдавна Радио Хоризонт съобщи, че има около 40% от младите хора са неграмотни. Те са неграмотни не само защото нямат средства да си купат книга, но защото те не знаят пътя към библиотеката. Никой не ги поощрява за това. Държавата не ги поощрява. Държавата поощрява други дейности, но не и тази. Затова аз съм за помощ на българската книга, за повече средства за българската книга и да се помисли за професионалното израстване и средства за професионалното развитие на хората, които работят с българската книга. Благодаря ви за вниманието.